сложи слушалки. Да. Вие ли сте единствената оцеляла след голямата експлозия онзи ден? Да, аз съм последният останал шпионин. Браво, трябва да ви изпратим на мисия веднага. Адски опасно е, но сте единствената ни надежда. Опасно! Но за човек като мен, който е последният резервен шпионин, нищо не е опасно. По-добре да сваля очилата, защото ще стане напечен. Пистолет на лице. Храброст на лице. На такава мисия и най-добрите да се изискват. Влизам. Може да се върна повече. Shadows protecting his fellows from sun up to the moon on his back. Send the villains to Hades, a hit with the ladies, a stallion in the sack. Що бе смело е? Кринч. И здравейте, животни, аз съм Йо, Рона. Йо. И днес съм Денис, ака Waffles и с някакво момиче, дет ме мерих на коридора. Заставено гладно. Трябваше да сме трима и реших да я дигна. Да. Ака Sky Elite Girl играе на World of Tanks. За нея съм ви говорила в две видеа. Така, в днешния видеоматериал ще трябва да кажем по 3 неща за себе си, след като едно от тях трябва да е грешно и трябва да познаем кое е грешното. Та, ако не познаем, въртим това И ще ядем гадните бомбони. и си теглим бомбончета. Биг Бузо Чалендж. Нали така, да. В смисъл, има адски гадни, нали имаше вкус на повърняна, чорапи, на... В клипа ще видите. Да, писам. наистина мирише на гардероба на баба ми. Не знам за кой път го казвам. Сега кой почва? Ти си първо, ти казва, ти си първо. Добре. Аз съм мъртво пияна на рождения ми ден. В Даскал ми се подиграваха, защото харесвах дракони. Сим слечи. Така е. И като малка се бях скрила гардероба и нашите ме търсиха 1 час. И си мислеха, че съм паднала без пистолет. Добре, аз съм готова с моето решение. Това с драконите не е вярно според мен. Да, и ти. Беше дракони, скрила си се и мъртва пяна. Да. Това ще се скрила. И двамата сгрешихте. Найси! Защото? Аз не пия алкохол. Защото ти... Там това с родителите в музея, ти направо си го разказа. 1 час ме търсиха, да, мисля, че така беше, да. И след това с драконите, се чуи между драконите или това мъртво пяна? Не, аз не пия никакъв алкохол. Тоест сега и двамата ли въртим или... Да, и двамата върти. Ако познаем и двамата, тя върти 2 пъти или 1. Ай, това е много добро. Това не, това не. Ти си просто ли? Айде, давай вече по-силно. Бялото. Бялото, давай. Кокаин. Кърпички. Има и вкус на Не, бебешки кърпички сега ще за ми се дупе. падне повръщано. Абе, чакай. Това са кърпички. Някъде да го пусна. Това е... Какво е това? Тути фрути или... Тути фрути. Или миризливи чорапи. Кое трябва да взема? Това Това е... е това. Да. Тия не стават ли? Същите са. Трябва да е розово. Да. Ето розово. Това нещо има ли сапун? И аз така си помислих, Какво е но това? няма. Какво беше, бе? Какво е? Трябва да можем да премоля. Трябва. Ето ти кофа. Или какво? Или какво?
Или какво? А какво? Като чорапи или тути фрути или вкусен плод? Абе, това е дъвка, бе. Браво! Ти тръгваш да тичаш да го плюеш. What the fuck? Тренирам хокей от 5 годишна. Играя на World of Tanks. Така, и... Играя World, както се помня. Не, World of Tanks е вярното. Да. Е такова, грешното, бе. Да. Да, и двете смятаме така. Значи, Денка. Но между другото, играя World of Tanks, не тренирам хокей от 5 годишна. Какво е? Ама сериозно? Какво е това? Жълтото. Развалени яйца или? Или... Айде сега да не се... Добре, чакай, трябва едновременно. Стой, сега съм аз. Добре. Ти си бери бомбонче. Сега какво е това? Това е синьото май. Да, синято. Синьото, какво е синьото? Боровинки или? Да, боровинки или паса за... Той съм е та. Не също не ми е след там. Това има вкусна някакъв плод. Праско. Това е много вкусно. Боровинки. Две хубави. Два пъти съм си трила CSGO от компютъра. Играла съм World of Warcraft, World of Tanks, там което беше. Един път се напих на едно парти. Един път се напил на едно парти. Това е лъжата. Трябва си CSGO 2 пъти. Разреши. Аз си бях брат. Никога не съм на... Първо не съм ходила много на партита и второ не мога да се напивам. World of Ако искате да разберете какво стана, непременно трябва да гледате блупърс следващия клип. Записвах. Поздрави, камъче. Давай. Не мога така. Айде, кърпички. Мисля, че Кърпички. бялото. Какво е? Кърпички. Кърпички. Не ми харесва. Добре, сега трябва да кажеш наистина една Имат лъжа. вкус на сапун. Аз ли съм? Да, ти казваш сега. Осъм аз. Така. Падала съм от 2 метра Така. и съм си чупила зъбите. Това заедно ли върви или отделно? Заедно върви. Добре, заедно. Имала съм предупреждение за изключване Така. от миналото ми даскало и съм се губила в гората. Има си предупреждение. Гората. Стига бе, баси! И аз съм се губила в гората. Значи аз знаеш каквото исках, че си пияница, че си наркоманка. И си изгубил в гората. Аз нито пия, нито пуша, аз не съм пробвала никога цигари. И се пада да е, нека нещо гадно. Тути фрути или стинки сос. Фрутите ще са. Виждали чорапи. Ма позна какво. Така бях аз. Чорапи. Добре. Две истини, една лъжа. Ще знам, че... Не! Както винаги казваш? Как ме казва? До следващото видео!